Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща. Светослав Стойков търси по-скоро някаква прогноза за представянето на Фернандо Алонсо в отбора на Рено през следващата година. Дали ще бъдат в състояние да се борят за подиуми, евентуално за победи през 2022 година. Има ли вероятност Алонсо и отбора да напреднат до такава степен, че да се борят за титлата през 2023 година? Изобщо, какво можем да очакваме от завръщането на Фернандо в отбора на Рено? Според мен, от онова, което имаме като информация до момента, за 2021 година е много малко вероятно да очакваме някакъв рязък, скок, подобряване в представянето на отбора на Рено, дори и с Фернандо Алонсо в кокпита, защото, как да кажа, нито Дани Рикьярдо, нито Естебан Окон, нито Хюлкенберг през миналата година са пилоти, които нямат опит и не могат да се възползват в огромна степен от качествата на един автомобил. Просто Рено през миналия сезон категорично объркаха в техническо отношение част от философията, от работата на колата. Говорили сме доста по време на самите състезания за това по какъв начин не успяваха добре да контролират турбулентния поток зад предните гуми, как при всяко завиване реално колата губеше притискане, защото част от вихрите влизаха под пода и така нататък и така нататък. Заради това в крайна сметка си отиде и технически им директор. Сега нови екип, който работи по колата, Дирк де Беер, заедно с Пат Фрай, работят очевидно в една много по-ясно очертана и целенасочена посока на развитие. Автомобил категорично е по-добър тази година, но едва ли при положение, че всичко практически ще бъде замразено в много голяма степен, да, ще има някои възможности за промени, едва ли до година Рено ще има шанс да бъде много по-близо до челото. А връщането на Фернандо Алонсо, каквото и да си говорим, няма как да бъде фактор, който да промени рязко това представяне. Фернандо според мен през следващата година отново ще бъде в точките, ще помогне много за това да се намери правилния път за развитие вече за 22-та година за новата генерация автомобили. И ако, разбира се, целият екип работи по-добре, работи в хармония, работи най-после всичките тези 450 души, които бяха назначени през последните две години, работят като един, отбора ще има по-добри възможности, а пък Алонсо с характера си, с силата, която има в работата си, може да изведе този автомобил, нали, една стъпка по-високо, отколкото по принцип, да речем, качествата му позволяват, въпреки че ще бъде на 41-2 години, зависи, нали, от периода, в който говорим. Все пак си мисля, че при всички случаи ще имат по-добри шансове за развитие. Самото ангажиране на Алонсо обаче беше свързано в много голяма степен с интереси, свързани с участието на Рено по принцип във Формула 1, защото при тази криза, която наблюдаваме в момента в целия свят, участието на отбора, финансирането му, всички тези компоненти са много пряко свързани с успеха, с привличането на големи имена на публика и така нататък. Така че имаше и този ефект, но това, което аз наистина очаквам на самата писта, е една идея, може би, малко по-добро представяне, и то пак свързано не толкова и с самия Фернандо, колкото с това, че хора като Пат Фрай, като Бутковски ще успеят да се сработят по-добре и през следващата година ще видим един още по-силен и по-добре работещ отбор на екипа на Рено. А вече 22-та година, ако, разбира се, ресурсите бъдат осигурени, ако и задвижващата система бъде още една стъпка напред и автомобила бъде наистина добре конструиран, вероятно подиумите биха били така по-обозрима цел.
В по-далечен план, когато започнат да работят бюджетните ограничения, изобщо отборите са при едни малко по-равнопоставени условия, отколкото това, което има в последните години, вече ще има, може би, по-голяма възможност за борба с останалите, но предполагам, че тогава Фернандо Алонсо вече няма да е част от отбора. Неговата задача сега ще бъде просто да се качат на следващото стъпало. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.